И прося те, само те ли си в нощта, дават ли ти каша и хляб, или под ритъм си от всеки в този свят? Ей, прося те, подай ми своята ръка, да почувстваш любовта в своята душа. Вие слушате най-добрия водещ в интернет пространството DJ Ради Генерал. Всеки мачка газите, но не зная, че ще дойде ден и за тях ще е студен. Сам самичък скиташ се в нощта.